Здравейте! Благодаря ви, че отново сме заедно. Както казахме, в момента, в който стартирах отново видеята в YouTube, при достатъчно наличие на важни теми, ще ги коментираме с вас. Ще отговарям на онези въпроси или онова, което ми е направило впечатление в коментарите ви в предходните видеа. Първо искам да благодаря за всички, които се абонираха за канала. Да благодаря и на онези, които помагат на Критично БГ, благодарение на които този сайт продължава. За последните 2 седмици, от последния път, в който говорихме по актуални теми от света, се случиха редица важни събития. Днес поглеждам датата 28 септември. Стана ясно, че лидерът на Хизбула е убит, въпреки че Хизбула отричаше или по-скоро мълчеше по темата, на фона на информация, която изобилстваше в израелски медии. Израелското военно радио сутринта днес съобщи, че Хасан Насрала е бил убит по време на бомбардировките, които Израел предприе над Бейрут, като по последни данни са хвърлили 80 бомби, всяка една по 1 тон, в квартала, в който се е намирала щаб-квартирата на Хизбула и районните сгради. Подчертавам, че рано сутринта, след 6 сутринта, до около 12 часа, всички ливански медии, ирански и общо арабски, които са, включително катарската Ал Джазира, която може да се каже, че е общо арабска, както и сайта Ал-Маядин, отричаха до последния момент, че лидера на Хизбула Хасан Насрала е загинал, въпреки че с нощи, късно вечерта, стана ясно, че е загинала дъщеря му, но това не е толкова съществен детайл в общата картина, макар да е трагично събитие. Възникват два основни въпроса относно операцията, която Израел предприе срещу Хизбула. И това са как за такова кратко време успя Израел, Мосад и военните им да ликвидират голяма част от ръководството во главе с секретаря, главния секретар на шиитската групировка Насрала. И втория въпрос, който възниква, защото, нека да кажем, първо имаме висок процент на успеваемост и за много кратко време. Как това се е случило? Пак формулираме въпроса. И втория въпрос, кой стои зад Израел и по-конкретно зад Мосад? Ще започна с първия въпрос. Как се стигна до толкова бърза реализация? И подчертавам, че това е хипотеза. Времето ще покаже, а може и никога да не излязат доказателства в подкрепа на тези твърдения, които в момента ще изразя, но те са на базата на огромен масив информация, която, докато пиша сайта Критично БГ, съм изчел. Тук става дума и за арабски, и за израелски информационни масиви. Струва ми се, че отговора на този въпрос се крие още в деня на детонацията, на взривяването на пейджерите, а после 2 дни с продължаването на взривяването на радиостанции, уоки-токита и телефони, макар специално за мобилните телефони да не е потвърдена информацията. Задаваме си отново въпрос. Аз ще го играя и като водещ и като гост, ще си задавам въпросите, които е логично вие да ми зададете. Така е по-справедливо. Първо, как така се стигна до ситуация, в която над 3000 човека от Хизбула, това са оперативни работници, бойци, служители, администрация, ръководство и прочее, получават тези пейджери и те не са проверени.
Не е нормално, не е естествено една военна групировка, независимо от това, че има и политически функции, защото има депутати в ливанския парламент, но те не са много, да не провери устройствата си за комуникация. Това е първо. Второ, можем ли да предположим, че освен взривното вещество и взривателя, не е имало и друго устройство във всеки един от тези пейджери, който да предава оперативна информация за локацията на притежателя му, какво говори, с кого говори, колко часа и къде се намира. Не можем да изключим подобна информация. Но можем да предположим, че това е така на фона на огромната успеваемост, колкото и цинично да звучи, на ликвидирането на генералитета на ръководството на Хизбула, не само на лидера Хасан Насрала в рамките на, мисля, че на 17 септември, след 17 септември започнаха, т.е. 17 септември започнаха взривовете на пейджерите, до днес, 28, има ликвидирани няколко ключови ръководители на Хизбула. Спор няма, че Мосад е всепризната в света като една от най-добрите разузнавателни агенции. Но да мислим, че само на принципа на разузнаване са знаели точния момент, къде са се намирали ръководителите, важни оперативни лица, които отговарят за ракетно изстрелване, за структурите на Хизбула и т.н. Това може да бъде ясно на Мосад, които си сътрудничат с Цахал, военните на Израел, благодарение на техническа информация в голям масив. Тоест, от момента, в който подозирам, предполагам, хипотеза, тези пейджери са били раздадени без да бъдат проверени на много хора от Хизбула, в този един момент те са предавали оперативна информация за локация, щаб-квартири, часово придвижване, работно време, контакти и прочее. Тоест, вероятно, шпионажа от страна на Мосад, който си е сътрудничал с други ливанци, тъй като тя има различен процент население, не е само привърженици на Хизбула, има и такива, които със сигурност не ги приемат, имате и християни, имате също шиити, сунити и т.н. То е изключително смесено ливанското население, но големия масив от информация, който те са получили предварително, им е помогнал, за да имат този висок процент на успеваемост. И тук възниква въпроса. Логичният въпрос. Не е ли пробита сигурността и въобще структурата на Хизбула? Категоричен отговор не можем да дадем. Но потенциален отговор да, със сигурност можем да предположим. Защо? Дори и да е имало проверка на пейджерите на радиостанциите, локи-токитата и така нататък, то и ако тя е установила, че има допълнителни елементи, като взривател, взрив и локатор, който да предава оперативна информация, тази важна информация не е стигнала до ръководството на Хизбула или някъде по пътя е скъсан, което отново потвърждава тезата, че самата структура на Хизбула, нейната защита е била пробита. Същото се случи, ако си спомняте, когато преди повече, мисля, от 2 месеца, бе убит и лидера на Хамас Исмаил Хания. Тогава в няколко и телевизионни участия и в анализи писах, че има голяма вероятност защитата на гвардията на революцията, която е подчинение на иранските иятоласи,
да е била пробита. Като потвърждение на моята теза, 2 или 3 дни по-късно започнаха масови арести в Техеран на служители на гвардията и то ставаше дума за такива, които са по върховете генерали. Няма как да се случва такава хайка, лов на вещици, простете за принизяването с този пример, ако няма основания за съмнения. И тогава писах в Критично БГ, може да потърсите информация, че лично Аятола Хаменей е бил този, който е разпитвал арестуваните висши ръководители на Ислямската революция, на гвардията, която е на негово подчинение. До тук става ясно, или поне това е моята хипотеза, с която, разбира се, вие може да не се съгласите, как е станало, как е разбрана локацията, къде, как и защо, за да бъде атакувана Хизбула. Това е огромен удар и по Хизбула, и към Иран, към която тя е прокси. Това, че са обявили 3-дневен траур в Ирак, както вече писах в Критично ВГ, в обзорния анализ днес, това, че имат закана Израел от страна на иракските милиции, че шиитите, това, че в целият ислямски свят се настройват, арабски свят срещу Израел, че тепърва може да се стигне до рязка ескалация, дума да няма. Но че имаме удар по реномето и на Хизбула, и на Иран, също дума да няма. Кой обаче може да е способствал Мосад в извършването на цялостната тази операция, която се разигра? Пак казвам, поглеждам часовника на компютъра и датата. Сега е 28, мисля, че на 16 бяха, или на 17 бяха взривени пейджерите. Тоест, това е цялостна операция, която продължава към този момент. Има 3 служби, които биха могли да подпомогнат, поне 3 служби, но 3 със сигурност адекватно и с нужния ресурс, ако мога така да го нарека, които да могат да подпомогнат и да бъдат в сътрудничество с Мосад. Кои са те? Това са руската, това е американската и английската. За да разберем кой би могъл да е в основата, коя държава и съответно коя тайна служба, можем да намерим отговор на принципа на изключването на възможности. Ще започна с руската. Разузнавателното управление на Русия и Москва към този момент аз не виждам, което между другото е наследник на КГБ, както е добре известно, не виждам логика да разпалва конфликт в Близкия изток. Първо, защото няма изгода. Второ, на фона, въпреки че не съм ги публикувал в Критично, на ярките протестни заклеймявания, ако мога така и кажа, от страна на ръководството на Кремъл срещу и бомбените атентати с пейджерите бомби и ударите, които предприе Израел Тел Авив с Цахал над Бейрут и въобще Ливан, Южен Ливан. Последвалата масова, мащабна евакуация на ливанци от Южен Ливан. Между другото има и напрежение в момента с Северен Ливан, които не приемат, пак казах, там има и различни етнически структури, които към този момент, докато са разслоени, имат разбирателство, но не е задължително да предположим, че ще има мир, ако влязат в контактна маса, а те достатъчно са гъстонаселени, на фона на това, че Ливан е една от гъстонаселените страни, заради малката територия, с която разполага, мисля, че беше 10 000 квадратни километра. За разлика, да речем, от България, която е 110 000 квадратни километра, т.е. 10 пъти по-малка. Руската,
както става ясно вече, не виждам основание, заради което би си сътрудничала с Мосад да прави разследване, да предава информация. И освен това, Русия, както и ние, знаем, Москва е добре известно, че Хизбула, това не е тайна, е в края на краищата прокси на Иран, с които те са в изключително добри взаимоотношения. Имам предвид Москва и Техеран, на фона на това, че е едната ос на бъдещия многополярен свят, който се образува пред очите ни, със създаването на икономическата и търговска зона, а не група, алианс, дори ако щете го наречете, БРИКС. Затова подобен удар под кръста от страна на Москва е абсолютно излишен спрямо Техеран. Остават два варианта – ЦРУ и Ми-6. ЦРУ със сигурност има потенциала да направи подобна операция, да я организира, да спомогне Мосад в сътрудничество и да се стигне до този, пак подчертавам, висок резултат. Но да си зададем въпрос. Имат ли полза в момента ЦРУ да провокират сериозен, мащабен конфликт в Близкия изток, на фона на чукащите избори на вратата им? Значи те са на 5-6, т.е. септември имаме един октомври, т.е. след месеци 7-8 дни. Аз не намирам тази логика. И още нещо. ЦРУ не биха се посвенили на фона на историята, която имат, да подлеят вода на някой от кандидатите си за президенти. Но да погледнем. Ескалацията на един конфликт в Близкия изток, която е много вероятно да се случи, и ще обясня после защо, ако не ми излезе от ума, една такава ескалация не помага нито на Камала Харис, нито на Доналд Тръмп. Някои от вас ще кажат защо не и на Доналд Тръмп, тъй като е ясно, че Камала Харис, на която евреите в Съединените щати казват Камала Хамас, не е особено дружелюбна към Израел и особено към Бенемин Нетаняху. Тя няма нищо против хората в Израел, бъдете сигурни в това. Но на фона на огромните протести, вероятно помните, цяло лято, които се случиха в редица американски университети, налагаше се Националната гвардия, полицията и прочее да се намесва в редица кампуси, в които създаваха достатъчно много проблеми и на ръководството, и на политиците. Спомням си ситуация, в която дори крещяха срещу Байден. Не сте забравили многохилядните, стотици хилядни протести, които се случиха и по улиците на Ню-Йорк, и на Вашингтон, на Сан-Франциско, Лондон и прочее в много европейски градове. Тоест, демократите нямат основание чак толкова много да обичат Нетаняху, който не се вслушваше в апелите на Джо Байден да прекрати или да смекчи операцията. Още повече, че създаде и хуманитарна катастрофа в Газа, за която не е тайна, а Международният съд вече заяви, че това е геноцид. ООН по същия начин призова за намаляване на конфликта и многократно Гутериш, шефа на ООН, генералният секретар, заяви, че това, което е видял и му е предадено от Газа, е несравнима жестокост за последните десетилетия в историята ни. Тоест, Камала Харис няма нужда от допълнителна ескалация, защото това ще провокира напрежение в нейните поддръжници, тъй щото и тя, и Джо Байден не са в състояние да овладеят най-верният им сателит в лицето на Израел. Да видим каква е ситуацията с Доналд Тръмп. Няколко пъти четох различни анализатори, които да казват, че Доналд Тръмп силно подкрепя Израел, което е вярно, че е на страната на Нетаняху, което не е вярно. Припомням, че последния път, когато Нетаняху беше в Съединените американски щати, това беше, струва ми се, поправете ме ако греша,
Мисля, че беше на срещата на върха на НАТО в Вашингтон, юли месец. Ако греша, прощавайте. Няма нужда да ми напомняте по предния, почна на предния начин, че когато е станал опита за атентат срещу Тръмп, не бил играл тенис, ами голф. Случват се и такива лапсуси. Аз съм човек, както виждате, това е голямо количество информация, което се опитвам в момента да го интерпретирам. Тогава имаше среща между Нетаняху и Тръмп в Флорида, в ранчото, къщата, вилата или както искате го наречете, на Доналд Тръмп, и изтекоха едни кадри, тънки кадри, в които се опитва Нетаняху да се здрави с Тръмп, но Тръмп му обръща гръб. И после в инсайд информационни, т.е. с неофициални информационни източници, се добрах до информация, че Тръмп е заявил на Нетаняху, че неговите войни ще приключат в момента, в който той стане президент, че не иска повече новини. Тоест, това със сигурност не помага на Тръмп. Още повече. Това, което прави в момента Бенемин Нетаняху, е да въвлече Съединените американски щати във война. И трето, ако това не е изгодно нито на Камала Харис, нито на Доналд Тръмп, възможно ли е да предположим, че ЦРУ е извъртяло този номер? Отговорът е не. До такава степен да се получи разрив между дълбоката държава, между официалната власт, че едните да се опитват да съборят изцяло първите, го изключвам. Сега да видим, ако не е американската ЦРУ, каква е възможността да бъде английската Ми-6? Тук ще стане, може би, по-интересно, ако до сега е било скучно. Спомнете си, че малко преди фамозния президент на Украйна Владимир Зеленски. Тъжна работа, много тъжна. Но малко преди Владимир Зеленски да се занесе в Съединените американски щати на заседанието на ООН в Ню Йорк, при него бяха и външния министър на Великобритания и държавния секретар на Съединените американски щати Блинкен, т.е. външните министри, така да кажем, на Великобритания и на Съединените американски щати, които според информация на сега да само да се спомня със сигурност на английския Guardian и дали не беше на Axios или на The Hill, със сигурност едното от изданието, но мисля, че беше на Axios, че двамата отиват да го уверят, че ще има разрешението от страна на американския президент Джо Байден да стреля с американски и с английски ракети дълбоко в територията на Руската федерация. Даже тогава Guardian публикува новина, че решението от страна на Великобритания е взето, но не е обявено официално пред медиите, защото не знаят каква ще бъде реакцията. Така. 2 седмици по-късно Зеленски замина знаем за Съединените американски щати, мисля, че днес си тръгна, или вчера, тя никакво значение. Но седмица преди това Кир Стърмър, министър-председателя на Великобритания, беше на крака при Джо Байден. Той занесе една папка, червена папка, в която бяха си набелязали целите от добрата стара Англия, тяхното разузнаване, бяха набелязали целите, се казва, твърди се, от други медии, по които да стрелят украинците. Но Джо Байден не се съгласи. Защото през това време руският президент Владимир Путин заяви, че ако Украйна обстрелва Русия с далекобойни ракети, това ще означава, че ще въвлекат натовските страни във войната и симетрично или асиметрично Руската федерация ще отговори. Сега, много английски медии, по поръчка най-вероятно на Ми-6, те се обичат да се работят заедно,
писаха, че Владимир Путин блафира. Включиха се, разбира се, и редица анализатори, които са близки до властта, твърдейки, че Путин не е сериозен, че така винаги само си блафира. Заради което, в деня, в който започна тридневното или 4 дни заседание на ООН, това не е толкова важно също, той извика съвета за ядрена безопасност, ако така се нарича, и промени в рамките на няколко минути, като се включи за първи път по интернет, до сега това не се е случвало, промени доктрината на Руската федерация на Русия, според това какви държави биха били обект на ядрен удар от страна на Русия, ако бъде застрашена сигурността на територията. Ако сега е 28, мисля, че тая новина я публикувах на 25-ти, в руската ядрена доктрина категорично беше записано, че ответен ядрен удар от страна на Русия би бил само срещу ядрени сили. Но този път добавиха и неядрени държави, които обаче са в съюз с ядрени такива и заплашват сигурността на Русия дори с конвенционални оръжия. Твърди се, че това изключително силно е стреснало Вашингтон и заради което Зеленски, тръгвайки с неговия мирен план, се върна с него в Киев. В което няма лошо, в този смисъл разходи плана. От исканите 230 ПВО Patriot, доколкото разбрах, са му дали една. От исканите 100-500 милиарда долара, ако може в труба, се е разминал с някакви фиктивни, от порядъка, ако не се лъжа, 8, и то на различни вноски. Така много трудно се усвояват по друг начин парите, когато са на вноски, защото се следят. Когато се дадат на куп, вече има опит Запада с този фокус. Сипват милиарди и изчезват. Не знам, вероятно повечето от вас са чели тази новина, която публикувах в Критично ВГ преди по-малко от месец, че 50% от всички оръжия, като без голямата техника, тежката, автомати, пистолети, гранатомети и прочее, 50 и, мисля, че беше един, са изчезнали за последните 2 години от Украйна. Голяма част от тях се предполага, че са на черния пазар. Разбирайте, много крайни ислямистки, екстремистки групировки в Европа. Ние говорим за десетки хиляди бройки. Тук не става дума за 1-2 автомата. Тук не става дума за 10-20 гранатомета. Тук говорим за десетки хиляди бройки. Както се казва, изгубили самокрая. Толкова беше с вояжа. Защо казвам това? Защото Великобритания много искаше Джо Байден да разреши на Зеленски атаки, което щеше да предизвика удар от страна на Русия, най-вероятно срещу Украйна, макар да не изключиха България, както вече съм писал в Критично БГ, може да откриете новините, като превентивен удар. България, Румъния и Полша. Тогава един от пенсионираните генерали на Руската федерация каза, че ако и това не стресне Запада, тогава вече ще се насочат към, цитирам, Германия и Съединените американски щати. Това е първият акцент за доказателство защо мисля, т.е. подкрепа на мисълта, тезата ми, защо МИ-6 са в основата на сътрудничеството и реализацията на варварската атака с взривяването на пейджерите, заради която загинаха десетки и около 3000 бяха ранени, като имайте предвид, че това е ужасно, тъй като при взривяването на пейджера всеки е поглеждал към него, т.е. малко преди да се взриви, той е излъчвал вибрация или звуков сигнал, той е поглеждал към него и над 50% четох в ливански Лебанон 24 имат увреждане на очите, т.е. при взривяването са засегнати очите им, някои са напълно ослепени. Немалка част. Има с откъснати пръсти, с
нараняване на бедрената става заради това, че са държали пейджерите на кръста и прочее, и прочее, и прочее. Друг е въпросът, че от тук насетне това няма да бъде изключено като операция на други служби, след като вече е станало прецедент. В други страни и в друга ситуация, през телефони, а може да бъде дори ако щете и с домакински уреди, никой не може да го изключи. Продължавам напред. Нямам никакво съмнение и преди съм го казал, този анализ, между другото се извинявам предварително, всъщност вече в средата, че става по-дълъг, че зад убийството на Исмаил Хания, вече съм го говорил това нещо в един от анализите, стои отново Ми-6. Заедно в сътрудничество с Мосад. Няма как да се случи толкова добре организирана операция, ако тя не е предварително проучена на такова високо ниво. И тогава, ако си спомнете, бях споменал, че най-вероятно ще има отговор от ЦРУ, заради който, или в предаване мисля, че го бях казал в телевизия 7-8, най-вероятно ЦРУ ще отговорят. Струва ми се, че не беше минала и една седмица, 3-4 дни и се случи малката цветна революция в Великобритания, която обхвана, между другото, почти цялото Обединено кралство, ако не цялото, с напрежението между протестиращи англичани срещу мигрантите, но сред тях имайте предвид, че имаше и екстремистски фигури, силно дясно радикализирани. Това си беше по учебник на службите. Все пак видели сме, както се каза, вие имате информация и ние имаме информация как се случват протестите. Тогава, когато беше убит Исмаил Хания в Техеран, това се случи ден след инаугурацията на новия президент на Иран. Вечерта беше взривен втория етаж на къщата, в която спеше Исмаил Хания. Тогава Иран се закани изключително люто на Израел и последваха множество совалки от страна на близки, които са на Съединените американски щати, представители на САЩ се срещаха в други държави с представители на Иран и американците успяха да се договорят с персите да не отговарят, защото още повече първо са притиснати от наближаващите избори и второ се страхуваха, че бъдат въвлечени в жесток конфликт в Иран. Тоест, към този момент Великобритания тласка Съединените американски щати да ги въвлече в гореща война, код червено буквално, първо в Украйна, но не им се получава, и второ в Близкия изток. Тогава стана ясно под пак медии, които не са официози, но се потвърди в последствие от официални, че Съединените американски щати са свалили част от санкциите на Иран. Тогава Иран предприе следната крачка. Струва ми се, че активизира прокситата си в лицето на Хизбола, на хусите в Йемен и на иракските милиции да атакуват Израел или да го провокират. Всъщност, първата реакция беше от Хизбола, която преди около месеци, десетина дни, обтегна допълнително отношенията си с Израел под претекст, като обстрелваше Северен Израел, под претекст, че се притичва буквално на помощ на техните братя от ивицата Газа, или иначе казано на Хизбола се притичва на помощ на Хамас. Наскоро йеменските хуси, Ансар Аллах, също изстреляха ракета, знаете, тя падна, т.е. оказа се, че митичният железен чадър над Израел не е 100% сигурен. И също иракските милиции, КСС, изстреляха ракети, дронове, които минаха през територията на Йордания до Северен Израел. Тоест, нагнети се ситуация и се стигна до убийството на лидера на Хизбола. До тук това е ситуацията. Тоест, струва ми се, че зад всичко това стои Лондон и най-вече Ми-6. Защо обаче, вие сте прави, ако питате, му е на Лондон да прави това? Преди няколко дни аз и преди съм казвал, че в момента тече тиха война между Лондон и Вашингтон, която не излиза наяве.
Поради проста причина, че ние ставаме свидетели ние сме в предверието на образуването на новия политико-икономически и търговски свят. Тоест, от еднополюсния, който беше в лицето на хегемона Съединените американски щати, с техните къде марионетки, къде верни пажове, ние минаваме към многополюсен свят, който се случва наистина, както казах преди малко, пред очите ми. Много хубав анализ публикувах, ако си спомнете те, които са го чели, на професор Андрей Фурсов, който по-сладкодумно от мен струва ми се го обяснява и който казва следното. И преди и аз съм казал, че Съединените американски щати вече нямат нужда от Великобритания и това много ясно ще им го покаже Доналд Тръмп, ако спечели изборите, но и Камала Харис да ги спечели, заровете вече са хвърлени. Великобритания не е нужда на Съединените американски щати. По-ясно го обяснява професор Андрей Фурсов, може да намерите неговия анализ, макар и да съм го писал по слух, мога да гарантирам за абсолютно за 100% достоверност на текста според казаното. В него професор Фурсов каза така: ние в момента сме свидетели на образуването на новите макрозони. Макрозоната, да речем, Съединените американски щати е ясна, трябва да има над 300 000 население, за да може да се образува такава макрозона. Тя е социално-икономико-търговска и т.н. Русия е ясна, че влиза в съюз с Иран, може би ще влезе Турция към тях и т.н. Китай са самодостатъчни, Индия са си самодостатъчни, Бразилия, Аржентина и прочее. В Аржентина само трябва да се разбере как ще се случи с този гламав президент. И Съединените американски щати по всяка вероятност може би ще влязат в съюзничество с Канада. Фурсов, между другото, твърди, че преди се казваше, че трябва да имат поне над 400 до 500 милиона потребители. Сега вече с новите технологии той твърди, че могат да бъдат и под 300 хиляди. Европейския съюз, той е 500 хиляди, но знаем, че Великобритания под давлението на Съединените американски щати напусна и сега в момента е в нищо. Тоест, тя не може да създаде своя макрозона. Няма как да овладее лесно Европейския съюз и по къде официална или неофициална информация се знаеше, че се е прицелила към Украйна, независимо, че не са една до друга държавите. В край на краищата няма и коя да бъде до Великобритания, тъй като тя е островна държава. На този фон единствена Великобритания няма макрозона. Тя има два хода. Единият вариант е сляпо да започне да привлича държави, но това е непродуктивно решение. Втория вариант е да забави процеса на образуването на макрозони при другите или да им създаде сериозни проблеми. В случая са се прицелили в Съединените американски щати, които до вчера са им обещавали и са им гарантирали, макар че те са наследник, те овладяха пазарите на Great Britain, на Велика Британия и сега в момента ги изхвърлят зад борда. Заради което искат да ги въвлекат във война, като това ще забави не само образуването на новата макрозона на Съединените американски щати, евентуално с Канада, но и ще забави новото райониране, което е предвидено от БРИКС, което трябва да започне само след 2 седмици в Казан. Струва ми се даже, може би и по-рано. Така. Тоест, това е мотивацията на Великобритания и ако аз съм прав в тази хипотеза, подчертавам хипотеза, защото за последните само 2 седмици обърнете внимание колко много събития се случиха и тук не е въпрос доколко ще познае един геополитически анализатор, доколко правилно ще ги разчете, а че той просто няма кристална топка. Тоест, ние непрекъснато имаме изключителна динамика на нови събития, които имат силата и потенциала да променят хода на предходните събития. В тази връзка, само искам да ви кажа, че ако в този момент, докато правим записа, избухне реална война между Хизбола и Израел, то това със сигурност ще катализира още допълнително процеси. Струва ми се, само да допълня един штрих, че новият лидер на Хизбола със сигурност е избран, но не е обявен. Ще се обяви след погребението на Насрала
и той подозирам, че ще бъде в пъти по-радикален на фона на диалогичния и мек Хасан Насрала. Този ефект вече го наблюдавахме с движението Хамас. Спомнете си, че когато взривиха и убиха Исмаил Хания, на негово място беше назначен Яхия Синуар, мисля, че беше, да, за който публикувах анализ, позовавайки се на руски и на арабски анализатори, които го описаха като силно харизматичен, но изключително радикален. Лежал десетилетия в израелски затвори. Той, както виждате, не се показва почти. Какво прави Хамас в момента? Не е ясно. Тоест, с новия си председател, с новия си лидер, те минаха под някаква форма на нелегалност. Същото подозирам, че е възможно да се случи с Хизбула, с новия им шеф. Те ще го обявят, но ще минат в нелегалност. 100% почти, добре, нямаме 100% в политиката, нищо не е 100% сигурно, за да не изглеждат смешни в тази ситуация, която е изключително тежка за реномето на Иран, Иран ще се обърне към своите проксита, към йеменските хуси, Ансаралах, към иракските милиции, КСС, към кюрдски структури също, към Хамас и към Хезбола. Как ще се синхронизират? По какъв начин ще бъде? Струва ми се, че след като изтече срока, който са си поставили арабски страни, за да почетат паметта на Насрала, на Хамас, на Хасан Насрала, ще започнат атаки от различни страни. И не на последно място. Още един акцент, който ми се струва, че обегва от другите анализатори. Или ми се струва важен на фона да ги оставим тях на спокойствие. Мисля си, че Иран в момента разиграва под давлението и съгласието на Вашингтон същият сценарий, който Москва разиграва на Брюксел. Не толкова на Вашингтон, както ви е добре известно, защото САЩ не понасят кой знае какви големи щети от санкциите спрямо Русия, колкото понася Брюксел и Европа. Колкото повече продължават войните в Газа и макар необявената, но вече стартирала война в Ливан, между Израел и Ливан, т.е. между Ливан и Хизбула, между Израел и Хизбула, но всъщност по същество между двете държави, толкова повече икономически Израел се срива. Днес публикувах в Критично БГ материал, който е базиран на информация, мисля, че беше на Bloomberg, според който 20% от брутния вътрешен продукт на Израел, забележете, 20% е долу. 75% от туризма е банкротирал, десетки хиляди фирми подават заявление за приключване на дейността, т.е. на фалит. Селското стопанство няма кой да го обработва, т.е. ще имат оттам насетне хранителен проблем, ако не внасят, но пък имаше между 15 и 20% намаляване на износа и още по-голям процент на вноса. И строителството също е почти на дъното. Тоест, между другото, в строителството работеха основно палестинци от ивицата Газа. Тоест, този проблем от тук насетне става много по-нерешим. Няма значение дали ще спрат войната, ще започнат да се стабилизират и т.н. Те имат огромен проблем от тук насетне с работна ръка, на фона на това, че първо избиха огромна част от мъжете в Палестина и в ивицата Газа, и второ ще бъде трайното нежелание от тук насетне десетилетия да се сътрудничат двата народа. 8 милиарда и 700 или 800 милиона им даде Съединените американски щати на 26-ти, само че аз направих труда
да сметна колко е това спрямо брутния им вътрешен продукт за тая година. От тяхната валута, шекели, го преравних на долари. 580 милиарда долара им е брутния вътрешен продукт. Тоест тези 8 милиарда са капка в морето и по никакъв начин не помагат на Израел да се стабилизира. Още повече, обръщам внимание, че те влизат в структурна криза. Дори да имат една планина с пари, която да изсипят в икономиката си, тяхната работна ръка в момента е дислоцирана и тя е изпратена на фронта. Част от тези, които значи тук трябва да сложим също големите проблеми, които тепърва Нетаняху ще има, с недоволните, които се прибират заради фалираните им фирми, тъй като близки, съпруги, деца и прочее не са могли да ги управляват и те са фалирали. Как ще ги възмезди Нетаняху? Тоест, ние имаме една обществена нагнетяемост от тук насетне, каквато беше решена, между другото, вероятно знаете, от Владимир Путин, който нареди тези войници, които се връщат от фронта и които са с подходящо образование, директно да бъдат назначавани в държавните структури, като по този начин той буквално военизира администрацията на всички нива и във всички републики и райони на Русия, за да започне смяна на елита. Нетаняху няма нужда от смяна на елита, защото той и преди си имаше проблеми, за които само след малко ще кажа. На второ място, при положение, че имаме толкова фалирали фирми и имаме липса на работна ръка, както вече обърна внимание, и да изсипете парите, те няма да влязат в ново производство и ще се стопят. По-скоро в момента той иска да си помогне на военната индустрия, иначе казано, тези 8 милиарда и 800 милиона долара ще отидат в производството на снаряди, на гранатомети и прочее, но няма да отидат в икономиката. Тази статистика, която ви поднесох току-що, че 20% от брутния вътрешен продукт на Израел е долу, е на база данни, които икономистите от Централната банка на Израел са поставили на фона на войната само в Газа. Тоест, тя няма предвид тази статистика, новата война, която един от големите икономисти на Израел заяви, че това ще бъде майката на войните. Тоест, тепърва ще се наложи Нетаняху да инвестира в тази война. Иначе казано, той ще се изправи пред 3 фронта. Първо, до този момент нямаме никаква информация за успеваемостта от гледна точка на Израел във военната операция в ивицата Газа. Защото няма никакво потвърждение, че Хамас са унищожени. Второ, втория фронт, войната срещу Хизбула. До този момент Израел воюва срещу Ливан по въздух. Било с самолети, било с изстреляни ракети. Ние не знаем какво ще се случи в момента, в който стигнат войските на Тел Авив към Южен Ливан, който е прокопан целия в тунели от Хизбула на няколко нива. Публикувал съм видео, за първи път публикуваха Хизбула видео от подземните си тунели, които са високи по 5-6 метра. Някой каза, че се простират на стотици километри. Може и да е спекулация, но видеото е налично, може да го намерите в критично БГ. И третия фронт, който може да се отвори срещу Нетаняху, това е фронта в собствената му държава. От недоволството, което клокочи. Припомням ви, преди 7 октомври миналата година, 2023 година, когато Хамас им беше позволено, няма как да стане Мосад да ги допусне, никакъв шанс няма това нещо да е случайен пробив, да навлязат в Израел. Преди това еврейската държава се тресеше от протести, припомням ви, заради правосъдната реформа, спорната правосъдна реформа, която прокара Нетаняху. В продължение на месеци стотици хиляди евреи, основно млади хора, протестираха по площадите на големите градове, не само на Тел Авив. В момента, в който избухна войната в ивицата Газа, той реши проблема, защото на този фон, на практика в момента това правителство е
тип военно правителство. Тоест не се сменя, както беше и Зеленски, и който по никакъв логически, юридически принцип продължава да бъде президент, няма такова нещо. Потрес. Същото е, между другото, и с Нетаняху. Там няма да има избори, ако продължават войните. Тоест, той се бетонира. Друг е въпросът в какви икономически руини ще остави страната си. На следващо място, още един последен аспект, защото надявам се да не съм ви отекчил до смърт, може и да съм пропуснал някои детайли, но те да не са толкова важни. В Израел в момента се борят три лобита, три еврейски лобита по отношение как да продължат с палестинците. Едното лоби е да бъде създадена и към този момент в територията, която представлява Израел, държава, в която да живеят палестинци и евреи, като столицата Йерусалим, в която, знаете, Съединените американски щати изместиха посолството си в Йерусалим, се раздели на две. Друг е въпроса натрупаните настроения и прочее, и прочее, и прочее. Но това е едното лоби. Второто лоби, което е така по-скоро е по-крайното и за което професор Дугин, между другото, писа, но той обобщава всичко, а не бива да го обобщаваме, с огромно уважение, разбира се, към потенциала интелектуалния и философския, който има професор Дугин. Това е лобито, което е около Бенямин Нетаняху. Това лоби е тези, които чакат техния месия Мошиах, струва ми се, че се казваше, които вярват, че той когато дойде, ще се даде възможност да се провъзгласи Великата Израелска империя, която ще се простира от море до море, и на най-видните и заслужилите евреи Мошиах ще им даде железен жезъл, с който те ще управляват как да пасат световните общества. Редица министри около Нетаняху споделят, и то с абсолютна сериозност, колкото и невероятно да звучи, тази тяхна писана в книгите легенда. С извинение към евреите, които вярват в това, аз го възприемам като тип библейска, тип от втората писание. Те имат за цел да разрушат другите държави, които са около тях, в което число влиза също Ливан, ивицата Газа, но не само те. Той ще последват и други. Това е доктрината на Велик Израел. И третата е, че не може да съществува Велик Израел между палестинци и евреи. Тоест, едните трябва да изчезнат в лицето на палестинците. Месец, дори по-малко, когато избухна войната, когато инвазира, когато влезе Нетаняху с армията си, с Цахала в ивицата Газа, тогава прогнозирах, че това ще бъде огромна, неистова, непозната в историята касапница след Втората световна война, защото вече бяха видими белезите на това, че се опитват да Нетаняху да унищожи палестинския код, ген, да ги излечи от земята. Така че във всеки един от случаите Нетаняху от тези войни печели. Първо, запазва властта си, второ, удовлетворява на най-крайните новоортодоксални евреи, които вярват в Великия Израел и идването на Мошиах. Това е общо казано, мисля, че се проточих твърде много във времето, заради което надявам се да не съм ви отекчил, дами и господа. Извинявам се, ако тъй като, пак казвам, в опита си да се концентрирам, да навържа събитията, не съм допуснал грешки, примерно да съм заменил Хамас с Хизбула и т.н. Хора сме. Какво исках да ви кажа? Предстоят изборите нашите. Преди това ще се включа със сигурност с друг анализ, защото ми се струва, че изпускаме някакви части в тези избори. Аз няма коментирам участниците, защото лепи гром е мой. Но ще кажа нещо, ще говоря за начина, по който дали ще бъде преди избори, може и след изборите да бъде.
за това, че българина ми се струва, че започва вече наследствено да гласува на ПУК. Не го интересува какви депутати по специалност влизат, а дали ги харесва и дали не ги харесва на принципа на визуални характеристики, което е изключително погрешен сценарий. Това започна още 90-те години, когато знаеш, не знаеш какво е СДС, го приличаваш на Промяната и гласуваш срещу БКП и техния наследник БСП. Това беше напук в голяма степен и огромната част тогава беше Надежда, но в последствие се превърна в напук, особено във времето на Борисов, който каза, аз ще им разкажем играта на комунистите, аз ще ви направя 8 магистрали. Тогава спомням, че каза 8 магистрали. После му обясниха, че 8 не може да станат и за 20 години. Те ги понамали на 3. Димчо Михалевски, светла му памет, бивш министър на регионалното развитие и благоустройство, шеф на прекрасен човек беше. Той обясни на Борисов в един разговор, си го спомням, в кулуарите на Народното събрание, нали смисъл, посмали малко, че позабрави мярката. Децата на онези, които гласуваха 89-та година къде на ПУК, къде с Надежда, бяха на 10 години. Сега същите тези деца вече имат свои деца, които може би им е време да гласуват и те пак почват на ПУК. Тоест не се интересуват какви хора влизат в една партия, какви специалисти са, как могат да променят България. Просто знаят, че няма да гласуваме за този, защото той не заслужава. За съжаление, това не е правилният ход. Не, че в момента виждам кой знае каква е голяма алтернатива, но я докарахме до тук точно заради това на ПУК. Когато дойде царя, беше някаква надежда и оттам насетне всичко тръгна срещу тези, ще гласувам. Примерно, когато дойде промяната, Кирчо и Асен, гласуваха много хора за тях, и то десни хора, уж разумни, уж, макар че аз имам особено мнение към тях, вие знаете много добре, защото, видите ли, ще ли да видят сметката на мутрите от ГЕРБ. После се върнаха към ГЕРБ, като възстанови ГЕРБ резултата си, за да видят ГЕРБ сметката на Продължаваме промяната. Сега има разделение на ДПС-тата, Боже опази, единият изхвърли другия шеф на партия от къщите му, а преди това му ги плащаше. И в момента се убеждават как едните трябва да гласуват срещу другите. Това е крайно непродуктивно и ние сме пред пълна департизация на политическата система в България и до пълен колапс. Ако някой си мисли от тези политически господа, другари и господари, че ще спасят държавата по този начин, като се делят сметките, няма да стане. Струва ми се, че онези, които са големите задкулисни играчи, дали ще са библиотекари, дали ще са мутри и т.н., тая работа не ме интересува. Трябва спешно да помислят, че са нужни нови политически проекти. Виждаме пълната амортизация в физическо отношение на Борисов и пълното му нежелание вече, дори ако щете, да бъде в политиката и същевременно избояването на един млад феномен, който ми е много съмнителен, вероятно, и на много от вас. Тези, които много ми го хвалят, могат да се го вземат в къща, да се обичат и да се вземат. Аз говоря за чисто политически план. Искам да знам във всичките тези проектозакони, които ги е внесъл, колко може да разкаже за всеки един от тях. Да ги избираме, когато дойде ред да гласуваме, че застъпих и вътрешната тема, с което стана почти 1 час, да гласуваме с презумпцията на това, в коя партия има лекари, в коя партия има инженери, колко са и юристите и прочее, защото няма как в здравна комисия, да речем, да няма лекари. Това е абсурдна ситуация. Няма как в правна комисия да влизат мажоретки. Няма как да влизат особено пък в международни отношения комисиите, да влизат някакви хора, които имат бизнес, гледайки крави и прасета. Това е изключено. И само защото са дали пари, за да финансират партиите, които са ги взели, е път с еднопосочен билет за България към нищото. Този билет ви умолявам, дами и господа, да му кажем край. Искрено се надявам на зряла мисъл. Има време, ще помислим. Благодаря на всички, които писаха под последното видео. Видях, че за 3 дни беше гледано 30 000 пъти. Абонираха се много други хора. Много благодаря и на онези, които помагат, пак казвам, на сайта. Дами и господа, вие, които го правите,
всъщност сте работодателите на този сайт. Моята работа е да работя между 12 и 14 часа всеки Божи ден. Няма събота, няма неделя, няма нова година, няма Великден. За да може всеки един момент, в който влезете в този сайт, да има новини. Не е нужно да са много. Важно е да са правилните новини. Дали успявам? Това ще го кажете вие. Това беше. Благодаря.